Здравейте хора, днеска ще играм на паркур. Едва ли ще мога го мина. Чакай, часов. Това беше много бързо. Като сладкайцата Макуин. За сега се справям добре, за по-горните стейджове те 63 ми остават. Кога точно не трябва да скачам сам. На мен ми омръзна само да ми пъпат някакви... Стига, бе! Аз ви казах.
Какви ти подаръци, бе? Де? Преди малко не пъкваше, че игра, па сега пъква, че игра. Наказвам за вас, за един мой приятел. Или силно като ме е видял. Опа, изпаднах. Това като Squid Game. Това е апдейт силно. В този паркур. За малко да изпадна. Оу. What? О, това много бързо. Така. Но съм на бая високо. Колко има още от да дая у небесата, бе? За малко... Да, падна. Ете го. Първия. Ето игра. Игра. А преди малко не беше на линия и не играеш никакво. Игра. Малко си е трудничко. Малко си е прецакващо. Просто трябва да съм внимателен. Така. 46 съм стигнал. Не трябва да ги докосвам. Цели не трябва да се докосвам. Тук съм бавен. Като охрев попвам. What? Тафа. Как така изсвърчех, бе, така бързо? Още 18 ми остават. И след като свърша този паркур, спирам клипа. И ако ви хареса клипа, го харесайте и се абонирайте с камбанка, да не пропускате клиповете ми, а не да търсите винаги, когато имам много клип. Тук трябва да съм малко внимателен. Тама. Защото това се очакваше,
че ще падна. Някой видях, че изпадна буквално. Това буквално малко палича като червей или змия. На мен ми е чудно, що винаги като загуба иска примерно да го скипна. Аз иначе не може да го скипвам, защото няма Roblox. И да съм имал, пак нямаше. Защото да си го мина по честен, но не по читав. Но сега още 8. Но ми е въпросът какво ще ми се падне в това, като го завърши. Но е, че краят не знам какъв ще е. Защото имаше един паркур, който го минах. Не бех правил хичклип. Не съм правил, вие да сте го видели, но не съм аз просто да го пробвам. Да го минах го и се чуда какво е. Easy, medium, hard. Easy е лесно, hard трудно, medium средно. Сега чакай само ви покажа едно нещо. Което го знам в това миналото паркурче. И чао хора, от това беше от мене. Абонирайте се към банка, да не пропускате нови клипове. Иначе и ако искате да се спечелиме в Roblox, се пиша ето това. Мартин 731, Левски 731. Все пак, ако искате да се спечелиме, или ми пишете в коментарите половината, които ме познават, да ми изпратят направо, които не ме познават,
да коментират. И се абонирайте все пак с камбанкане, да не пропускате новите клипове и да не търсите. И от това беше от мене. Чао!